моето верою. Търся думи извън думите, за да определя най-точно величието и непреходността на футболния клуб ЦСКА. Може би за това, че съм лудо влюбен и в футболната игра, и в ЦСКА, говоря, мисля и пиша високопарно. Но за ЦСКА се мисли, говори и пише така. Този клуб ще остане в моето съзнание като нещо най-свидно и скъпо, като една петолъчна звезда на небосклона, която блести и пулсира, но никога не изгаря и вечно напомня за младостта. Човек е блажен тогава, когато усеща чистотата на непресъхващия извор, когато е заобиколен със съмишленици, когато има подкрепата на истински приятели, има признание. Да благодаря нашата перфектна публика, още веднъж, от мое име, от тренерския щаб, които се казват, от името на момчетата, отново играч номер 12, перфектни през целия матч. Питаха ме бомбички това, който не му харесва хореографията, да не идва на стадиона. Всичко това аз получих благодарение на този клуб, който живее и ще живее, както в моето сърце, така и в сърцата на милионите си привърженици. И не случайно милионите в България и чужбина мълвят. ЦСКА винаги и сега. Това е моето верою.